Новият трек от програмата Samsung Studio 2009. Качето до мен е стигне за втори път. Тази вечер обявяваме пушене до смърт. Само пешника. СССР. СССР е друго. Това е Samsung Studio. СССР е лейбъл, който издава все още нищо не издава, но СССР. Не мога да пусна новото парче да го чуеш, да си кажеш ме. Да, да. Има ли го, Кристо? Има го в New Studio, в New SSR. Просто да, просто лес. Не, като ще пусна, поставя се. Ебе, това няма как да го чуеш, само ти трябва да го чуеш. Да, като трябва да еш паузичка. А, добре.